След контролата с Созопол, господин Хупчев, така мнението ли за този двубой? Доволен ли сте от, най-вече от това, че имаш такава приборка? Ми, предвид условията атмосферните, мисля, че се получи така доста добър матч. Като имах предвид и терена, на който играхме, беше добре, повече борба. Но пък от друга страна ни предстоят няколко такива срещи на по-лоши терени и трябва да сме готови за това. С оглед на свършената и бегова работа в последните няколко дена, мисля, че горе-долу беше добре. По-тежък беше отбор, нямаше тая свежест, но ние това и търсихме. Доволен ли сте от лагера тук в Поморско 4 дни? Така добра работа не случихте? Ми, като цяло мисля, че да. Дано следващите няколко дена или пък седмици ще покажат дали правилно сме реагирали. Да видим как ще почнат тренировките в понеделник. Но за нас беше важно това първо да избягаме това, което бяхме заплановали и след това малко главите да освободим на футболистите от така натрупаните на последък емоции. Ще успеят ли някои от контузените футболисти да се възстановят за матча с Марин? Надявам се Наско да бъде готов. Може да се окаже малко късо времето за този матч, но той е най-близо до влизане в така основния състав. Жоро Динков ще трябва да изчакаме да внимаваме малко с него. Благодаря.